Здравейте, уважаеми телевизионни зрители на Българска християнска телевизия. Вие сте с предаването Духовно пробуждане, втори сезон. Както винаги, вашите въпроси преизобилстват и интереса към Бог и Неговото Слово е огромен. Днес ще говорим за едно от обиталищата на Бог – Ада. Като част от цялото откровение на Библията, тази истина на Библията е вълнуваща, макар и доста пренебрегвана в последно време. Но дори и пренебрегвана от много хора, тя е част от абсолютната истина на добрите новини – Евангелието. Самият Исус каза в Откровение първата глава – «Бях мъртъв и ето живея за вечни векове и имам ключовете на смъртта и ада». Исус е най-достоверното свидетелство – има или няма ад. Ако Божия Син недвусмислено е казал това, за да бъде записано от апостол Йоан, значи ада е реално място. И така, ако това представлява интерес за вас и искате да откриете истината, останете с нас в следващите минути. И така, явно е, че има такова Божие обиталище, но за кого е приготвено? Най-достоверното послание за ада е посланието на Господ Исус Христос. Исус получаваше, че всяка душа ще бъде спасена от ада или погубена в ада. Матей 13 глава четем: «Човешкият син ще изпрати ангелите си, които ще съберат от царството му всичко, що съблазнява, и ония, които вършат беззаконие, и ще ги хвърли в огнената пещ. Там ще бъде плач и скърцане с зъби». В предвид това изявление на Господ Исус, всеки човек трябва да се постарае да намери правия път. Христос каза: «Аз съм пътя, истината и живота». Единственото сигурно нещо са думите на Господ Исус Христос и Неговите наставления. Това е изявление дойде към хората, когато Той ги учеше, че има Божие царство. Разбираемо е от контекста. Исус казва, че ще има хора, които ще бъдат хвърлени в ада, оприличени на огнена пещ, а други ще блестят и ще бъдат заедно с Него при Отца. Възможно ли е този любящ Бог, в когото вярваме, който спасява душите от вечна погибел, да бъде такъв, че да може да произнесе и обратното – присъда на човешки същества, които да горят в огъня на ада? Истината за това обиталище винаги е изкривявана, дори в представите на неговия народ, и също пренебрегвана, защото хората не искат да слушат това за нея. Но Исус дойде да предупреди човечеството, за да не може да попадне там никой. В Марк 9 глава Исус отново говори за това място. И ако те съблазни ръката ти, отсечи я. По-добре е за тебе да влезеш в живота недъгъв, отколкото да имаш двете си ръце и да отидеш в пъкала. Тези думи на Исус Христос показват без сянка от съмнение, че тялото отива в огъня заедно с душата на човека. Това е записано и тук много ясно се говори за ръце. И така, кои хора ще попаднат там и кога? Отговор е непокаяните хора, които са отхвърлили Бог Отец, Исус Христос и Святия Дух. Те отиват в ада. Справедливостта на Бога е такава. Изказа за съд е такъв над нечестивите дела, които човеците са извършили по време на физическия си живот. Представите ли си един човек, който трябва да бъде осъден за кражба, докато съда не го е осъдил, той се счита за невинен. Но ако се докаже вината му, той бива осъден и затворен в затвор, в който излежава своята присъда. Така и Бог Отец държи всички нечестиви хора да бъдат съдени, защото са отхвърлили поканата му за спасение чрез Неговия Син Исус Христос. Във второ Петрово послание, втората глава, се казва: «Знае Господ как да избави благочестивите от напаст, а неправедните да държи под наказание за съдния ден». А в Откровение 21 глава се записа: «А колкото до страхливите, невярващите, мръсните, убийците, блудниците, чародейците, идолопоклонците, те, всички лъжци, тяхната участ ще бъде в езерото, което гори с огън и сяра». И тук не е важно кога точно ще стане. Важно е, че ако не са се покаяли за греховете си, ще бъдат хвърлени в огъня на ада. И това е справедливо, защото преди това Бог е предложил жертвата на своя Син на всички, за да не погине никой. Ако Христос говори, че има ад, значи има. И това е вярно.
Но къде е ада? На кое космическо място е? Библията казва във 2 Петрово 3 глава: днешните небе и земя са натрупани с огън. Този огън е тук на земята и си има свое реално място, а в края на света цялата земя ще бъде погълната в този огън и ще изгори всичко. Когато стихиите на жежени, казва словото, ще се стопят. А пророк Исаия пророкува в Исаия 34 глава от 8 до 9 стих, защото е ден на възмездие от Господа, година на въздаяние. Потоците на Едом ще се превърнат в смола и пръста му в сяра и земята му ще стане плъмтяща смола. Ще дойде ден, в който цялата земя ще стане ад, когато дори пръста ще гори в кипяща лава и смола. Един ден ще има реален, видим ад на земята, защото всички ще видят възмездието на нечестивите хора и демони, заедно с Сатана. В Притчи 11 глава 6 стих казва: над нечестивите ще навалят примки от огън и сяра и горещ вятър ще бъде съдържанието на чашата им. Защо хората трябва да знаят тази истина, както и че има рай? Естествено, защото рано или късно, приживе или когато умрат, ще имат среща с всемогъщия Бог и ще бъдат съдени за делата си. Едните за злото, което са извършили, а другите за доброто ще получат наградите си. Словото е категорично. Бог е направил възможно спасението на всеки човек. В Йоан 3 глава 16 стих казва: защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине никой, който вярва в него, но да има вечен живот. Какво ще се случи обаче с онези, които не вярват в него? Те със сигурност ще погинат. И къде? Именно на това място, в огъня на ада. Римляни 6 глава 23 стих казва: защото заплатата за греха е смърт. На нечестивите хора никога не им е обещаван вечен живот, а им е обещана смърт завинаги. Има само един начин да получим вечен живот – чрез вяра в Исус Христос. Това е добрата новина, приятели, чрез вяра в Божия Син Исус Христос да приемем вечен живот. Защото живота не е само 70-80 физически години, но след физическата смърт ще дойде съд и вечност. Само Господ Исус може да ни облече с нетленни тела и да погълне смъртното. Душата, която е грешила, тя ще умре, казва пророк Езекиил. И така, скъпи приятели, въпрос на избор е приживе да живеем с Господ Исус Христос и да променим грешните си практики. Докато е жив физически човек, трябва да приема истината за Словото, за спасението, за това да си отдалечен от погибелта след своята смърт. Веднъж Исус разказа една история на своите последователи за ада. Четем в Лука 16 глава от 19 до 31 стих. Имаше някой си богаташ, който се обличаше в морово и висон и всеки ден се веселеше бляскаво. Имаше един сиромах на име Лазар, покрит с трупи, когато слагаха да лежи пред портата му. Като желаеше да се нахрани отпадналото от трапезата на богаташа. И сиромахът умря, и ангелите го занесаха в Авраамовото лоно. Умря и богаташа и бе погребан. И в ада, като беше на мъки и повдигна очи, видя отдалеч Авраам и Лазар в неговите обятия. И той извика: отче Авраме, смили се над мене и изпрати Лазар да натопи края на пръста си във водата и да разхлади езика ми, защото съм на мъки в този пламък. Исус не случайно разказа тази история, докато обикаляше сред своя народ. Той се сблъскваше непрекъснато с нечестие, грях и отхвърляне на Бога. Хората, както и във всяко поколение, изобщо не се замислят как живеят и се предават на лъжи, кражби, омраза, лентяйство, сребролюбие, прелюбодейство, гордост, завист и живота им просто изтича. А когато дойде часа на смъртта, се оказват точно на тези две описани места. Единият беше в ада, но вече беше късно да се направи нещо по въпроса. По-надолу в същата глава четем какво отговориха на човека, който беше в ада и се мъчеше. В Лука 16 глава 26 стих казва: освен всичко това, между нас и вас е утвърдена голяма бездна, така че онези, които биха искали да минат от тук към вас, да не могат, нито пък оттам да преминат към нас.
Веднъж умреш ли? Словото казва, че настава съд и си отведен според вярата ти в Исус Христос или неверието ти в Неговата жертва. Хората не се замислят за спасението на живота си при живе, а търсят само помощ за естествения си живот. Но, мили приятели, Исус каза, че трябва да се погрижиме и за онази храна, Божието Слово, която ще ни насити с истини и ще ни достави вечен живот. Има много достоверни доказателства, че това, което Бог е изпепелил с огън от небето, е било, защото хората не са се покаяли и са избрали именно Неговия гняв. Градове като Содом и Гомор са били изпепелени от огън и сяра от небето заради своето идолопоклонство и извращения. Изгорени от Бог, днес на тях е мъртво море. Означава ли това, че нечестивите ще изгорят до пепел? Библията казва в Малахия 4 глава от 1 до 3 стих, защото иде денят, който ще гори като пещ, и всички горделиви, и всички, които вършат нечестие, ще бъдат плява. И той ден, който идва, ще ги изгори, казва Господ на силите, та няма да им остави ни корен, ни клонче. Исус го каза, преди да се възнесе и в Матей 25 глава. И тия, нечестивите, каза Исус, ще отидат в вечно наказание, а праведните в вечен живот. Павел увещаваше хората, че има ад и писа на Солунската църква. Във 2 Солунци 1 глава от 8 до 9 стих четем. В пламнал огън Бог ще даде възмездие на ония, които не познават Бога и на ония, които не се покоряват на благовестието на нашия Господ Исус Христос. Исус предупреди, че в ада има страшни неща. В Марк 9 глава думи на Исус Христос казват: и ако ногата ти те съблазни, отсечи я. По-добре е за теб да влезеш в живота куц, отколкото да имаш и двете си нозе и да бъдеш хвърлен в пъкала, където червят им не умира и огънят не угасва. Забележете, човека трябва да направи нещо, някакви действия, за да влезе след физическата си смърт в живот. Необходимо е при живе да направиш нещо с съблазните и греха, да ги изоставиш дори на такава огромна цена, но човека активно е въвлечен в спасението си. Исус Христос е спасителя от ада и вечна погибел. Днес хората треперят за физическите си тела, но не се замислят за духовното си тяло и душата си. И така ада е за нечестивите хора. Исус предупреди в Матей 10 глава: не бойте се от ония, които убиват тялото, но по-скоро бойте се оногова, който може и душа и тяло да погуби в пъкала. Всички нечестиви ще бъдат завинаги изпепелени. Псалом 37:20 казва: защото още малко и нечестивият не ще го има вече. Да, прилежно ще изследваш мястото му и не ще се намери. Исус каза в Матей 25:41: ада е приготвен за дявола и за неговите ангели. Бог никога не е искал никой от човешката раса да отиде там. Но бунта и отхвърлянето на Исус Христос е завел и води и днес милиони души именно там. Вярвайте в писанията, приятели. Исус скоро се връща, за да грабне своите последователи и да нанесе последния съд на тази земя. Тя е обречена и ще гори заедно с всички демони и нечестиви хора, начело с Сатана. Ада ще се взриви от огън и ще се превърне в огнено езеро, в което всичко нечисто ще приключи. Исус повече никога няма да стъпи на тази планета. Той ще вдигне в миг на око своите хора, църквата Христова, и тя ще бъде опазена, ако това се случи в нашето поколение. Затова, приятели, ада е реално място, приготвено за нечестивите. Единствената причина, поради която може да отидете там, е защото не сте приели жертвата на Божия Син Исус Христос и сте го отхвърлили. Все още може да се спасите. Нужна е малко вяра и вик към Бога: Боже, Спасителю на човечеството, аз вярвам, че Твоя Син плати с кръсна смърт за мен и когато възкръсна, Неговата праведност ме оправда. Аз вярвам в Исус Христос. Благодаря Ти, Отче, за вечния живот. Амин. Скъпи приятели, истината за ада е за всеки човек. Ако днес си научил за това,
Разкажи го и на други свои ближни, за да се избавят и те. Намерете местна локална църква, за да научите още истини и очаквайте с трепет и любов за връщането на Божия Син, за да живеете завинаги с Него на новата земя, в която ще живее само правда. Ако сте от Ямбол или региона и желаете да станете част от Християнска църква Ново поколение, ви очакваме на следния адрес. Ямбол, улица Раковска, номер 5. В малкият салон на кино Вапцаров всяка неделя от 10.30 часа. Ако имате нужда от спешна молитва или съвет, не се колебайте да се обадите на телефона, който се изписва на вашите екрани.